България е сред страните с най-скъпи горива в Евросъюза. Доказват го данните на консултантските компании, които анализират пазара. Защо плащаме най-много на бензиностанциите, ще разберем сега от Румяна Стоилкова. Добър вечер! Добър вечер и честит празник на всички българи. Така е, наистина, оказа се, че цените на горивата у нас са едни от най-високите. Можем да кажем, че масово по бензиностанциите литър дизел вече се предлага на цени от над 2 лева и 50 стотинки, както виждате на таблото зад мен. Разбира се, има много бензиностанции, на които цените минават тези нива. Можем да кажем също, че през последните дни заради размириците в Либия цените на горивата у нас увеличиха с около 10 на стотинки. И какво се оказва, че в 11 страни членки на Европейския съюз може да се купи по-евтин дизел. Става въпрос за страни, които са много по-богати от България, като Испания, Люксембург, Словакия, Словения, Малта, Кипър. Нещо повече, дори ако се махнат такси като акциза и ДДС-то, които по принцип оскъпяват горивата, пак има страни, в които горивата са по-евтини. Този път става въпрос за страни като Великобритания, Австрия и други. Дори в съседна Румъния могат да се намерят горива на по-ниски цени. Вижте. Последните седмици промените в цените на горивата доведоха до увеличение на бензина с 0,8 лей, което е около 3 стотинки на литър, докато дизела се увеличи с почти 2 стотинки за литър. Това е третото увеличение на цените за седмица в северната ни съседка. Литър от най-скъпото румънско гориво тръгна от 5,73 лей преди седмица, а в последствие цените дори стигнаха 5,90 лей, което е над 2 лева и 70 стотинки за литър. Това са обаче най-скъпите предлагани горива на пазара, но има и бензиностанции, на които цените са под български. Въпреки че компаниите обясниха скока с новите такси и международните цени на петрола, транспортният сектор не е съгласен с това обяснение. 6 месеца след като цените на петрола се вдигнаха, имаме нови цени. Има увеличение втори пореден ден. Циничното обяснение е, че румънската рафинерия не работи добре. Защо цените са над 5 леи за литър, при все, че цените на петрола на борсите са 30% по-ниски, отколкото преди 2 години? Румъния обаче тепърва ще изпита ефекта от увеличаването на акциза за бензините. До 2013 той трябва да стигне 330 евро за 1000 литра, от сегашните 277 евро за 1000 литра. Руми, какви са прогнозите? Колко още могат да нараснат цените? Няма точен отговор на този въпрос. Може би се досещат, има удобно извинение, че когато цените на петрола на международните пазари върват нагоре, естествено да има скоки в цените на горивата. Така че ако пътувате за празниците, нищо чудно да се окаже, че в едната посока сте платили една сума, за да стигнете до някъде, а на връщане да платите повече пари. Благодарим ти, Румяна Стоилкова, за скъпите горива.